Днес ще направим една тренировка за гърди и корем само със собствено тегло. Стандартни лицеви опори, 4 по 10. Пускате додолу, винаги съм го повтарял. Издишате, когато се бутате от земята и стягате горе гърдите. Между сериите почивате 10-15 секунди, между упражненията може и минута. Минаваме на по-трудните диамантени. Пускате срещу гърдите, додолу, стягате ги горе. Додолу, стягате горе. Отново 4 по 10. Продължаваме нататък с широк хват, лицеви опори, отново додолу, качествено изпълнение и догоре 4 по 10. Почивате отново една минута и започваме с корема. Първото упражнение е за горната част на корем. Отново 4 по 10. Съкращавате ето така корема, издишате максимално и разтягате назад. Задържайте горе, ако можете, поне секунда. И наобратно. След това качвам единия крак ето така и редувам двата крака. На страна по 10 повторения. Лакътя на ръката докосва коляното. Издишам и стягам страничните. След което обръщам и с другия крак. И завършваме с следното упражнение. Ножици за долната част на корема. Единия крак при свит. Никога не докосват земята, за да има постоянно напрежение. Редувате ги и издишате. 20 повторения, общо 10 на крак. Това е тренировката за гърди и корем. Може да я правите през ден, или да си я включите в програмата, или да вземете някое друго упражнение и да си го добавите в наличните програми. Не подценявайте тренировките вкъщи, че нищо няма да постигнете и за това въобще да не тренирате. По-добре е, отколкото без нищо. Със сигурност може да постигнете добри резултати. Успех!